Здравейте хора! Да. Здравейте хора, аз съм CryptoBG и тук с мене Ивелин, така да го кажем. Той ми е приятел и аз съм на гости. Нали, той ми гледа профила, абонирал се също така. Искаше да направи кандидатура за моят private сервер. И ето направим. Да, аз ще развеждам докато той пи. Тук, нали? Значи тук е фермичка, която не е изцяло готова, но дизайна на кефи като цяло. Аз не съм му помагал, аз ядох през това време, докато той да правише. Нали, тук отваряме, обираме да прави, нали, минаваме да да преминем към следващото, което представлява къщичка. Както виждаме, тя свети изцяло, няма място да не е осветено. Има честове в всеки ъгъл. В двата ъгъла има печки и кабелсън, както. Дизайна на вратите е по мой дизайн, обаче да, като цяло много ме кеф, защото по принцип в танхо на армията е по същия дизайн на вратите. И да, къща така изглежда отстрани. Нека да направим нощ. Виждате, че свети от всякъде. Лол, защо не свети? Защото сме шли точката. Сега гледате малко как правим, но слуша се някакви такива бъгове малко. Нали? Така. Опс. Окей, така. Свети се от всякъде, даже и тавана свети. Това съм го направил. Не, това аз му казах горе-долу как да го направи. И нека да преминаваме към следващото, което той изцяло сам направи, без никаква помощ. Тук виждаме един чест с руди. И тук е една ръчка. И както виждаме, в момента ръчката не е пусната. И тук какво пише? Руди въглища. Поставяме всички руди. Поставяме въглищата. Пускаме. И то почва на всеки 10 секунди да дропва. Гледайте. Минаха. Колко минаха? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не минаха толкова. Колко минаха? Ама чакай. Той не ги е разпределил. Да, то не ги е разпределил. В момента разпределям, нали така? Да, разпределям. Опс. Бъдем. Трябва да изличим. Да. И мисля, че почна. Ето виждате, имаш само едно. Да кажем. Леле. Тук беше така. 27. 36. 45. Да, по 9 дава на 9 на 10 секунди, мисля, или по-малко. Не сме ги прояли, не ни трябва. И това ли е за кандидатура като цяло? Да. Да. И буквално аз гледах как за по-малко от 15 минути я направи, което това ми изумява, особено за Redstone. По принцип знаете, че аз съм много добри идеи имам за Redstone. И никак не му съм помагал. Това не е мой дизайн, като цяло няма да показвам. И сме оградили, не знам, защо толкова с голяма площ, то отнема някъде към 70% от това е само да кажем 30% по-голяма площа, колкото трябва. И ето, виждате, вече има един став. И тук още 9. Бързо произвежда. Не преминава. Можете да спрете и количките. Ето виждате, само от една ръчка се спират и двете релси. И това е за видеото. Аз бях CryptoBG, с мен беше Иво, дето все още няма чанал, но може би това клипче ще я качем в моя чанал. Кой чанал да го качвам? Както ще да е това. Окей, в моя чанал. Виждане. Бъдете все така грозни.
и бъговете за това, че Иво не е играл от купърната Майнкрафт. Да, бъдете все така грозни. Не искам да ви гледам децата никога повече. Довиждане. Хейтърите да си тръгват. Бай-бай!